Районната избирателна комисия в Пазарджик встъпи в правомощията си. С поредица от събития Батак отбеляза 60 години от обявяването на населеното място за град. На Магдана събра стотици почитатели на фолклора във Велинград. Добър вечер! На 9 септември гледате новините на Телемедия. Аз съм Величка Ачева. ЦИК отказа да регистрира двете фракции на ДПС – Демокрация, права и свободи ДПС и ДПС Ново начало за участие в предсрочните избори. Комисията гласува два отделни доклада, като и двата бяха подкрепени с 15 гласа за. Малко след като това стана ясно, ДПС с лидер Ахмед Доган и председател Джевдет Чакъров внесе документи за самостоятелно участие в изборите. Веднага след това последва реакция от председателя на ДПС Делян Пеевски, който поиска от ЦИК оттегляне на заявлението за самостоятелна регистрация на партията. Двамата председатели според устава на ДПС имат равни правомощия и могат заедно и по-отделно да представляват партията. От БСП пък обявиха, че се явяват на предстоящите избори в коалиция БСП Обединена левица. Преди това обаче приближени до Корнелия Нинова внесоха от името на столетницата над 4000 подписа в Централната избирателна комисия за регистрация на партията за предстоящите на 27 октомври извънредни парламентарни избори. Междувременно Върховният касационен съд проведе заседание, за да реши дали Корнелия Нинова да бъде заличена като председател на БСП. Съдът ще се произнесе в законовия 14-дневен срок. Сега към новините за парламентарния вод от нашата област. На 7 септември районната избирателна комисия в Пазарджик встъпи в правомощията си, след като бе назначена служебно от ЦИК. А днес областният управител Валентина Кайтазова връчи печата на председателя на комисията Христина Ганчева. Тази вечер комисията проведе и първото си заседание. След като при консултациите за състава на районната избирателна комисия политическите партии не постигнаха консенсус за ръководните места в комисията, тя бе назначена служебно от ЦИК с разминаване от предложените позиции от политическите партии. Нашето предложение за състав на комисията от коалиция ГЕРБ-СДС е Антони Христосков Върбев председател, Янчо Николов Дрянов член, Боряна Чавдарова Дунгарова член, Лъчезар Николов Минев член и двама резервни членове. Всичките са добре познати от много избори насам. Това е екипът ни. Според решението на ЦИК обаче, предложения за председател Антони Върбев е назначен за секретар на Пазарджишката комисия. Различна позиция получи и представители на ДПС, като още при заседанието при областния управител стана ясно, че има противопоставяне на двете фракции в партията за секретарското място. От името на Движението за права и свободи предлагаме Али Ахмедов Чешменджиев за секретар на районната избирателна комисия и резервен член Юсуф Ахмедов Мехмедов. И господин Чешмеджиев и господин Мехмедов са добре познати. В последните няколко избора са били членове на районните избирателна комисия, така че имат опита и не се съмнявам, че ще се представят също така добре на предстоящите избори на 27 октомври. Политическа партия Движение за права и свободи е за секретарското място в районната избирателна комисия област Пазарджик на Еджем Мустафа и един резервен член на СФСБА. ЦИК със своето решение назначи предложената от ДПС около Доган Еджем Мустафа вместо за секретар като заместник-председател. Председател на РИК е Христина Ганчева, предложена от ППДБ. Тя получи печата на РИК от областния управител Валентина Кайтазова, която пожела успешна и ползотворна работа в подготовката и провеждането на предстоящите избори. Областна администрация осигурила технически и материално дейността на комисията. В областна администрация Пазарджик и във всички общини от областта с заповеди на областния управител и кметовете на общини са сформирани екипи за организационно-техническа подготовка на изборния процес в координация с администрацията на Министерски съвет. От 22 часа на 11 септември сряда до 1 часа през нощта на 12 септември ще бъдат извършвани дейности по актуализация на електронната система за събиране на пътни такси. Възможни са затруднения при купуването на електронни винетки и маршрутни карти.
За избягване на риска от затруднение с покупката на винетки, националното тол управление препоръчва на шофьорите, на които им предстои пътуване, да купят своевременно необходимата им електронна винетка или маршрутна карта, съобщиха от агенция Пътна инфраструктура. Батак отбеляза 60 години от обявяването си за град. Петима души бяха удостоени със званието почетен гражданин. Честванията започнаха още на 2 септември, а кулминацията им бе в съботната вечер, когато жителите и гостите на бунтовния град видяха богата културна програма. Жители и гости на бунтовния град се събраха на централния площад Освобождение, за да отпразнуват заедно 60 години от обявяването на Батак за град. Прочувствено слово към присъстващите отправи кметът на града Георги Харизанов. Прогресът не се гради за година, две или три. За да бъде постигнат, е нужна визия. Как да бъдат изградени здрави институционални основи? Как да бъде определена правилната и необратима морална посока на развитие? Ние трябва да бъдем винаги с времето, да бъдем адаптивни към него и да бъдем винаги част от него и да бъдем подготвени за бъдещето. Защото който ни го стори, ще бъде част от миналото. Затова нашата мисия е да изградим едно работещо, по-добро общество, което да създаде условията за прогрес. И нашите деца да имат шанс за едно по-добро бъдеще. По повод годишнината бяха отличени и петима почетни граждани. Новите носители на званието са дългогодишният художествен ръководител на ансамбъл Пазарджик Атанас Чулаков, художничката Снежана Генева, офицер от резерва подполковник Марко Карлюков. Посмъртно бяха отличени баташкият родолюбец Борис Бошков и дългогодишният свещеник протоиерей Богдан Семерджиев. Приятна изненада беше и съм много благодарна на господин Харизанов, на общинските съветници. Горда съм да я нося тази награда. Обичам Батак, обичам батачите и дай Боже всички да работим за благото на Батак. Не очаквах, но съм изключително развълнуван за тая чест, която ми дадоха от Батак. Просто не мога да се нарадвам. За мен е чест и гордост, защото тук съм роден, от тук съм тръгнал в изкуството, защото за мен това е моя живот. Успяха ли да ви изненадат с тази награда? Да, много се вълнувам, но и се радвам същото време. Празникът продължи с изпълненията на берковска духова музика, а всички заедно се хванаха на голямо българско хоро. В голям празник се превърна третото издание на инициативата на Мегдана в центъра на Велинград. В него взеха участие нови и утвърдени имена в българския фолклор. Те представиха обичани песни от своите репертуари и премиерни мелодии. Още за атмосферата на празника вижте в репортажа. Тази годишното издание на Мегдана събра стотици любители на българския фолклор от цялата област. В продължение на 2 часа се извиха кръшни хора в центъра на Велинград. За веселието се погрижиха плеяда от обичани изпълнители, а началото постави дъбенската група. Много се радваме на хубавата публика и на много добрата организация. За първи път сме на концерт в Велинград, по принцип. Надяваме се да не е за последен. Специална програма за празника на българския фолклор бе подготвила и Дафина Димитрова. Емоциите са както и първия път, страхотни. Площадът е пълен с хора, което е наистина много хубаво. Традицията е спазена с хубавите дълги хора, така че всичко е наред. И малки, и големи, всякакви хора имаше на хорото. Разбира се, малки, големи, което ни радва, защото по този начин успяваме да запазим българското в нас.
премиера на две нови песни направи обичаният дует Пирин. Представихме две песни за първи път. Едната, която представихме, се нарича «Море 3 години» Стамбул Гошета. И това е песен от репертуара на големия Александър Сариевски. Към тази песен имаме така един сантимент още от няколко години. Много си я харесваме и решихме да я направим. В случая я разработихме за дует. Представихме още и една така малко по-хороводна песен. Нарича се «Дойди ми, дойди, Стоянке». Тя е направо хоро, малко по-така мегданско звучение има. И така, общо взето стараеме се да работим, да творим, да създаваме, за да можем да радваме хората с нови неща. Да има какво да. Един изпълнител трябва винаги да има какво да покаже на своята публика, за да бъде, не бих казал, актуален, за да бъде интересен, за да бъде, да бъде близо до хората, трябва да засягаме различни тематики. Своя поздрав към присъстващите отправи и очарователната Радостина Николова, която тази година съчета пеенето с водещ на събитието. Тази година влязох и в едно ново амплуа да бъда водеща и така първите така анонси ми беше наистина много притеснено, направо... Ти пролича! Еми, надявам се, но след това хората ме предразположиха да се отпусна и вече празника да започне и за мен. Поздрав към присъстващи, изпълнители и организатори на тазгодишното издание на Мегдана отправи Марияна Зинкова от името на кмета на община Велинград, доктор Костадин Коев. Тази вечер Велинград е фолклор. Тази вечер събира любители и таланти на красивата наша народна музика. Вплела в себе си неизчерпаемата енергия на публиката, защото вие заслужавате най-доброто. Тук, от нашия Мегдан, ще се леят най-красивите песни на популярните ни фолклорни изпълнители. Нашите най-искрени адмирации към FanFolk TV, Music Media Cluster, Телемедия и Фондация за един по-добър живот. И така, нека се отдадем на красотата и живописната вечност на нашия фолклор и да не забравяме. Нека се забавляваме. Празничният концерт бе организиран в подкрепа на Център за настаняване от семеен тип за деца и младежи с увреждания Велинград. А пълен запис на празничния концерт гледайте в нашата програма на 22 септември от 19 часа. В панагирското село Баня се проведе традиционния празник на минералната вода, здравето и плодородието. Представен бе спектакъл, посветен на легендата за извирането на лековитите минерални води край селото. Домакините бяха подготвили и богата фолклорна програма под надслов «Сменче за вода» и «Билки в ръка» – така е вечна младостта, в която свои изяви имаха самодейни състави. А 85-годишната Иванка Стоянова прочете свое стихотворение за родното и село Баня. Мой роден край! Ти си ми лунката писана, ти си ми ясния ден, ти си звездата орисана, вечно да грееш над мен. Моят роден край и моето родно село Баня са от Бога благословени. И сега новина от последните секунди. Върховният касационен съд потвърди решението на Софийски градски съд за регистрацията на БСП. Корнелия Нинова е отписана като председател на партията, а за представляващ е вписана Атанас Зафиров. Решението не подлежи на обжалване. Вие гледате Телемедия. Продължаваме със спорт. Капитана на волейболния Хебър. Рангел Витеков бе част от националния отбор на България до 20 години, който се окичи със сребърните медали на Европейското първенство. На финала българите отстъпиха с 1-3 на отбора на Франция. Малките футболисти на Берое спечелиха детския футболен турнир Орлета Къп 2024. Той се организира от община Пазарджик и детски футболен клуб Орлета. Срещите се изиграха в спортния комплекс на зоната на здравето. 8 отбора взеха участие в традиционния турнир Орлета Къп. Състезанието бе за деца, които са родени през 2014 година.
От това, което видях през последните минути, наистина ужесточена борба между последните два отбора. Радвам се, че в Пазарджик се случват такива събития. Радвам се, че може да ги подкрепяме и продължаваме да го правим спрямо всички клубове в града. А пък за децата това е най-хубавото. Да спортуват, да се учат на дисциплина, да поддържат, как да кажа, този състезателен дух, който наистина ще ги доведе до прекрасни резултати. Така че нека тази традиция да продължи, дечицата да бъдат все по-мотивирани и браво за организаторите, за участниците и за родителите, освен треньорите, защото те устояха и на жегата, и на продължителността на този турнир. Така че страхотно, страхотен ден за футбола в Пазарджик. Радва ли ви това, че не само в футбола като цяло, в Пазарджик все повече деца започват да спортуват повече? Точно така е. Към момента броя на децата, които спортуват, е над 3600, разделени в 42 клуба от най-различно естество са спортовете. На 8-мо място се класира отборът на Кронос. 7-ми се нареди тимът на домакините от футболен клуб Орлета. 6-ти останаха ЦСКА, 5-ти са футболистите на Хебър, а 4-ти отборът на Левски 2. В челната тройка се класираха футболистите на Левски, 2-ри остана тимът на Локомотив София, а Златната купа вдигнаха момчетата от Берое. С тази нагласа дойдохме тук за първо место, определено. Как играха момчетата? Доволни ли сте? Много съм доволен. Може би единствено терена не позволи да покажат повече по-добрите си качества в футбола. Раздадени бяха и няколко индивидуални приза. Голмайстор на турнира стана Кристиан Йосифов от Берое. Най-добър халф Младен Стефанов също от Берое. Отборна купа за фейерплей бе присъдена на Левски София. Най-добър нападател стана Николай Христов от Левски. За най-добър вратар бе избран Виктор Паленков от Локомотив София. Най-добър защитник стана Християн Иванов от Левски. Призът за най-полезен играч завоюва Александър Георгиев от Локомотив София. Най-добър флангови играч Георги Куртев от детски футболен клуб Орлета. С тази информация се разделяме. Останете с нашата програма. Следва прогнозата за времето. Още новини четете на сайта ни telemedia.bg, както и в профилите ни в социалните мрежи. От мен Величка Ачева и екипа подготвил новините са пожеланията за спокойна вечер.